Четвърто царе, 18 глава, четем от първи стих и там се казва така. В третата година на Израилевия цар Осия, Иловия син, се възцари Езекия, синът на Юдовия цар Ахаз. Той беше 25 годишен, когато се възцари и царува 29 години в Ерусалим, а името на майка му беше Авия, Захариева дъщеря. Бутни човека те му кажи, има сила в твоя происход. Трети стих. Той върши това, което беше праведно пред Господа, точно както баща си Давид. Пак казвам, има сила в твоя происход. Четвърти стих казва, събори високите места и изпотроши кумирите, изсече ашерите, изчупи медната змия, която Моисей беше направил, защото по онова време израелтяните още и кадяха и я наричаха Нехущан. Боже, благодаря ти за твоето слово. Благодаря ти за откровението, което се лее на това място. Благодаря ти за привилегията отново да отворим страниците на Светото Писание и да чуем точните думи, които ти имаш за нас. Святи Душе, ти си тук. Аз те усещам. Аз знам, че ти се движиш между нас. Но те моля поетично, моля те фактически да интензифицираш твоята слава тук. Да интензифицираш твоето присъствие между нас, така че Исус да бъде толкова реален за всеки слушател на това послание. Моля те да мислиш през ума ми, да говориш през устата ми и нека всичко, което искаш да бъде казано, да бъде казано. Нека словото ти да излезе като чук и като огън, като чук, който събаря крепости и като огън, който изгаря всичко нечисто. И нека само Исус да бъде прославен. Той разби всички идоли и медната змия, която Моисей беше направил, на която израелтяните кадяха и се кланяха и я бяха кръстили Нехущан. Посланието ми днес се казва да убиеш змията. Погледни човек от теб и му кажи, време е да смачкаш змията. Змиите не са нещо, което обичаме да споделяме, да говориме. Ако трябва да сме честни, даже в момента, в който казах змия, някои от вас се притесниха. Един от най-честите страхове в човеците е страха от влечуги, по-точно змии. До голяма степен това се дължи и на демонизацията на образа на змията. Все пак, когато агента на злото влезе в градината, за да изкуши Адам и Ева, и да направи така, че да изгубят това невероятно взаимоотношение, което имаха с Бог и тази изключителна позиция на власт, която имаха на целия материален свят, врага използва точно това животно. Той се всели в змията. Но не е змията, а са атрибутите, някои от характеристиките и духа, който оперира чрез нея. Защото на друго място Господ Исус Христос казва в Евангелията на своите религиозни врагове и опоненти, вие рожби ехидни, вие сте деца на змии. А пък малко по-надолу продължава и говори на нас, неговите ученици, и казва, бъдете незлобливи като гълбите и мъдри като змиите.
И започваш да се чудиш сега. Змията нещо лошо ли е? Или нещо добро? Но не става дума за това да бъдем като змии, а да бъдем мъдри като змии. Не знам дали сте тук днес. Някои християни са прочели само стиха да бъдат като змии, затова са студени. Виждали сте студенокръвни християни? Да, те идват по-късно и си тръгват по-рано от служба. Хайде, говорете ми. Те са от 5 години в църквата и не се запознават с никой. Те са прочели този стих извън контекст. Исус не каза, бъдете като змиите, да се влачите по земята. Аз се опитвам да проповядвам Божие слово. Мога ли го заведа по-далеч? Исус не каза, бъдете отровни като змиите. Хайде, не? Той каза, бъдете хитри. Други преводи казват, бъдете мъдри като змиите. Защо? Защото една змия няма да те атакува, освен ако ти не я атакуваш. Опитам се да проповядвам днес. Една змия няма да те атакува, освен ако ти не си пречкаш на нейния път. Опитвам се да проповядвам днес в църквата. Исус каза, аз ви пращам между вълците, пращам ви в този свят. Не можете да бъдете само като агнета. Аз се опитвам да проповядвам Божие слово. Не можете да бъдете само мили християни и добрички и да позволявате на дявола да краде културата и да проповядва каквото иска по света. Не, вие трябва да бъдете мъдри като змии и да кажете, не, не, господин дявол, това е моята пътека. И ако ти влизаш в моята пътека, ако се опитваш да влизаш в моето семейство, ако се опитваш да влизаш в моето леговище, ако се опитваш да влизаш в моята територия, ще имаш сериозни проблеми. Аз искам да пророкувам на някой днес, че дявола ще има проблеми с теб. Ти ще създадеш проблеми на змията. Ръкопляскай, ако вярваш. Хайде! Преди края на тази проповед, ако си имал фобия от змии, ще бъдеш изцелен. Преди края на тази проповед, ако си бил стреснат като дете от това, ще бъдеш изцелен. Преди края на тази проповед, всяко нещо, което представлява мазната ръка на Луцифер, която се опитва да влезе в живота ти отвътре, за да ти говори против Бог, против братята ти, против църквата, против това, което Бог иска да направи в живота ти, аз ще те екипирам с Божието слово и с Божията сила, за да убиеш змията. Имам ли 5 човека, които днес казват, дяволе, бъди готов, ще бъдеш обезглавен. Ще ти щупа гръбнака. Хайде! Той унищожи змията, която Моисей направи. Ако ние изследваме внимателно Божието Слово, ще знаем, че в Второзаконие и в числа ни се говори за преминаването на евреите през пустинята и когато те минаваха през пустинята, в един хубав момент Библията ни казва, че те се опълчиха против Господа и против Моисей. Не сте тук днес. Четвърти стих на 21 глава ни казва, когато отпътуваха от планината Ор към Червено море, за да обиколят Едомската земя, защото бягаха от конфликт. Не сте тук днес. Те казаха сега, нека да заобиколим тази земя, защото ако минем тук, ще имаме конфликт. Нека да проповядвам на някой. Понякога твоя опит да нямаш конфликт с един враг, ще те вкара в змийско леговище. Понякога нежеланието ти да комуникираш проблема с твоя колега прави така, че имаш скандал с жена ти във вас. Те заобиколиха, за да избегнат проблема и не знаеха, че създаваха проблем. Това не е в проповедта ми, но нека да те предупреда нещо. Всеки път, когато правиш неща по-човешки, си вредиш, отколкото повече си помагаш. Ти си мислиш, че правиш нещо за себе си, всъщност си вредиш.
И затова в тази църква те обучаваме на Божието Слово, на чуването на гласа на Бог, на това какво означава да бъдеш част от общност, на какво означава да бъдеш християнин, какво означава да бъдеш доброволец, какво означава да бъдеш посетител, какво означава да бъдеш посветен, какво означава да бъдеш помощник, какво означава да бъдеш посланник. Обучаваме те, защото искаме да те направим силен в Господа и в Неговото могъщество, за да се справиш с всяка конфликтна точка в твоя живот. Когато Бог се обърна към змията в 3 глава на Битие, той не каза: "Ох, леле, тази змия е демон." Не, той говори на змията, говорейки на онзи, който обсеби змията. Духа на хаоса и на злото и на мрака. Аз се опитвам да проповядвам днес. Изкусителя, който винаги идва в живота ни, за да каже: "Наистина ли каза Бог?" Същия изкусител, който сега, докато ние хвалихме и пеехме, ти стоиш и си кажеш: "Кво е това сега? То реве, другия там се клати." Не разбирам, не ми харесва. Нека ти кажа нещо. Затвори си очите и ще ти хареса. Да, говорих с един бизнесмен, той част от църквата ни, вика: "Знаеш, пасторе, доверох един приятел и по едно време го гледам, че той се стъписа, защото някакви хора падат, някакви хора се плачат и го гледам и аз го гледам и казвам: "Какво става?" И той казва: "Това ми идва малко крайно." И той вика, аз го погледнах и му казах: "Братко, ако това те съблазнява, просто затвори очи. Затвори очи. Да кажем, че тези хора там, де тръват, са в грешка и ти си прав. Кът ти пречат, не ги гледай. Затвори очи." Аз му казах: "Вау, това е гениално. Ще го използвам в проповед." Защо? Защото понеже очите на Ева бяха отворени, змията и каза: "Виж колко е хубав този плод." Да ви кажа нещо. Змията работи предимно през сетивата ни, които ни лъжат. Очите лъжат. Сетивата лъжат. Те не ни дават най-достоверната информация. Ако слушаш проповед в момента и не ти харесва стилистиката ми, изключи екрана, просто и пусни я само звук. Защото очите ти могат да те излъжат и да те спънат. Ева видя, че плодът беше красив на глед. Опитвам се да проповядвам днес. И когато видя, че е красив на глед, програмата, която змията беше вкарала в нея, започна да работи. И тя сама започна да си казва: "И сигурно е и вкусен. И сигурно наистина ще знам повече. И сигурно наистина ще стана повече." И не е ли това начинът, по който змията влиза всеки път в живота ни? Първо ни казва: "Наистина ли Бог каза? Сигурен ли си, че тази проповед е за теб?" Има змии в църквата. Днеска някои хора ще напуснат църква Пробуждане. И това ще бъде най-чудесното нещо, което ще се случи за тази църква. Защото те са змии. Знаеш кои са змиите? Змиите са хората, които си тръгват от служба и казват: "О, беше уникално, но не съм напълно съгласен с Ерикво си, какво каза пастора." Дявола поставя Божието Слово под съмнение, за да събори твоя живот. Няма да ме събори мен. Няма да ми събори репутацията, няма да ми събори, че живея за Исус от 15 годиша, нищо няма да се промени за мен. Но когато ти чуеш тази змия, как идва и ти казва: "О, това слово от пастора за купища наистина ли е за нас?" Ботничок от те му кажи: "Не дискутирай Божиите планове, Божието слово и Божиите инструкции за твоя живот с змии. С рожби и хидни." Кажи: "Трай си и говори с Бог." Хайде, ръкопляскай, ако вече получаваш нещо в тази проповед. Силно! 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 Хей! И сега те излизат от робство, влизат в пустинята, защото винаги, когато отиваш към нещото, което Бог има за теб, минаваш през пустиня. И в пустинята има змии. Има и скорпиони. Знаеш каква е добрата новина за теб? Исус каза: "Ето, даде ми се всяка власт на небето и на земята.
И аз ви давам власт на цялата сила на врага. Ще стъпвате над змии и над скорпиони. Той не каза, няма да минете през пустинята. Той не каза, ако станете част от пробуждане, дявола няма да ви бара. Не го пише това в Трето откровение, 7 глава, 13. Змиите винаги казват, има нещо, което ти не знаеш от Бог, което аз знам и което мога аз да ти кажа, и аз ще ти дам нещо повече от това, което ти дава Бог. Чакай малко. Откъде накъде? Аз съм известен с това, че когато хора тръгнат да ми искат съвет в църквата, след като съм проповядвал, аз отказвам да говоря с тия хора и да ги съветвам. Защото ако в рамките на един час слово от Бог, което Бог ми го е дал за тая църква и точно за този човек, той не е чул какво Бог му е казал и трябва да ме пита за съвет допълнително. Значи ли, трябва да му дам съвета, трябва да се молим ушите му да се отворят. И да спре да слуша змии. Това е добро получение. И сега те излизат и вижте какво се случва. Невероятно е. Излизат и Библията казва, понеже обикаляха, паднаха духом поради пътя. Понякога, когато тръгнем по пътя с Бог, се изморяваме, защото имаме работа по този път. Имаме врагове по този път. Печени слънцето по този път. Не знам дали сте тук днес. Идваш на служба, мислиш, сега ще просто ще се наслада. Влизаш, тук е щупено, там е отворено, тази стена е разбита, нещо много се случва. През цялото време нещо се случва и това може да е изморително. Дори хубавите неща могат да са изморителни. Дори лукса писва. Камо ли пустинята? И те паднаха, чуйте ме, духом. Нека се опитам да проповядвам на някой по звука на моя глас. Падай по всякакъв друг начин. Не падай духом. Защото духът ти е единствената част от теб, която може да те държи, когато всичко друго се разпада. Хората падат духом, когато нямат три неща. Номер едно, когато нямат свежо слово от Бог. Затова всяка неделя проповядваме. Номер две, падат, когато не са имали свежо докосване до Бог. Затова всяка неделя се покланяме и пеем тия песни. Ние не ги пием тия песни. Не ги пеем тия песни, просто защото това е концерт. Не е концерт, брати и сестри. Ние не пеем на вас. Не казва, не ми харесва музиката. Не ми пука, ние не пеем на теб. Да ти кажа една новина, и на мен някои песни не ми харесват. Да, може би любимата ти песен не ми харесва. Примерно тия по-рокоджийските песни не ги харесвам, нали? Гроб в градина превръщаш, бам-бам-бам-бам. Викам си, хора, успокойте се малко. Любимата ми част от тази песен е когато свърши. Но това не казва нищо за песента, казва нещо за моята преференция. И докато ти позволяваш на твоята преференция да ти пречи, да получиш това, което Бог иска да ти даде, ти винаги ще си 10 стъпки назад. Защото Бог редовно ще ти даде това, което искаш, по начин, който не ти харесва. Най-редовният номер на Бог. Вярвайте ми, познавам го през по-голямата част от живота ми. Повечето неща, които си мечтаеш да ти се случат, Бог ще ги сбъдне, ама по начин, по който ти не искаш. Защото Той работи да промени теб. Той работи да промени сърцето ти. И Той работи да направи духа ти силен. Номер три, духа пада, хората падат духом, когато нямат духовни хора около себе си. Затова общението е толкова важно, затова групите са толкова важни, затова да излизаш с християни е толкова важно, защото иначе излизаш само с змии. Ако казва, пасторе, ти тук ще нарече приятелката ми змия. Точно така. Приятелката ти, която не познава Исус, е змия. Сега, казахме, че змията сама по себе си не е лоша, нали така? Просто природата ѝ е друга. Хората в света не са лоши, просто природата им е такава. Каква им е природата? Природата им е, че духа на Луцифер може да ни говори чрез тях.
И най-лесният начин дявол да влезе в твоята градина е да вземе едно животно, което вече е в твоята градина. Фризьорката ти, примерно. Аз мисля, че това получение е някаква друга история. Може да вземе кумшията ти, най-добрият ти приятел от училище. Да. И понеже ти имаш привързаност към него, оттам ще те опонира. Ще опонира на мечтите ти, ще опонира на визията ти, ще опонира на призива ти, ще опонира на това, което Бог е казал за теб, докато се съгласиш с него. И когато се съгласиш с него, ти излизаш от съдбата, която Бог има за теб. Днес аз ще обуча някой как да резне змията. Днес ще обуча някой как да... Аз се опитвам да проповядвам днес. Да смачкаш змията. Ръкопляскането ви само краде телевизионно време, честно. И людите заговориха против Бог и против Моисей. Кой е виновен, че ти слушаш змии? Пастора. Кой е виновен, че живот ти не е окей? Църквата. Кой е виновен, че нещата не върват както трябва? Ами откакто почнах да ходя на църква. Откакто почна да ходиш на църква, змията е дойде срещу теб с нова сила. Защото вижда в теб убиец на змии. Затова бизнесът ти е атакуван, затова семейството ти е атакувано, затова здравето ти е атакувано. Но аз съм дошъл да проповядвам на някой под звука на моя глас, че той ти даде сила и власт на цялата сила на врага. Викай, ако вярва. Ще смачкам змията днес. О, откакто почнах да чета за изцеление, се разболявам. Разбира се. Това е змията, която идва и казва, наистина ли каза Бог? Наистина ли каза Бог? Наистина ли каза Бог? Докато не хванеш главата на тази змия да кажеш, да, наистина, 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 наистина. Аз се опитвам да проповядвам Божието слово. Да. Да. Семейството ми ще просперира. Да. Църквата ще я довършим. Да. България ще се спаси. Да. Да. Но за да кажеш да на Бог, трябва да кажеш не на змията. И с змии не се говори по принцип. Да ви дам една информация? Ако видите змия в гората, не отивайте да питате, как е денят ти днес? Какво мислиш за проповедта на пастор Максим? Не. Ако ви говори, не отговаряйте. Ако ви атакува, атакувайте. Аз екипирах някой днес. Ще издигнем силни християни. Ще издигнем смели християни. Ще издигнем здрави християни. Ще издигнем християни, които няма да видят змията. О, не. Змията те атакува? Ела сега ти покажа змия, как се убива змия. Днес ще ви науча как, когато змията е атакува, да щупите гръкляна на змията. Между другото, наистина има гръклян, който може да бъде щупен. Изучавах за тази проповед. Людите заговориха против Моисей и против Бог. Защо ни изведохте от Египет? Говорят на Бог и на Моисей. Изумително е това. Да измрем в пустинята. И защо няма нито хляб, нито вода и душата ни се отвръща от тази жалка храна. Храната на ангелите, манната, която можеха да направят сладка и солена, можеше да е всякакъв вкус. Преди да се сетат в кулинарната индустрия, че има умами. Аз проповядвам много добре днес. Бог е с мен, усещам го. Слава ми, Исус. Преди те да включат, има умами, може да комбинираме. Бог им даде ангелска храна. И те казаха, каква е тая жалка храна? Тази проповед не ми стига.
Не ми отговаря на въпросите, които имам. Може би не е време да ти се отговори на тъпите въпроси. Кога ще правиш проповед за това? Когато Бог каже. Когато личните ни нужди изпреварат волята на Бог за живота ни и ние предпочетем нуждите си пред волята му, за да обучаваме проблема. Затова Господ изпрати сред народа отровни змии. Кой ги изпрати? Кой ги изпрати? Дявола. Не, кой? Честито. Това е един текст, който е много труден за тълкуване за хората, защото в случая Господ изпрати отровни змии, не ги изпрати дявола. Защото те казаха, това, което Бог ни дава, това, което може да има всякакъв вкус и е най-вкусното нещо, е жалка храна. И затова Бог ги, понеже те отхвърлиха храната на Бог, Бог каза, сега вие ще станете храната на змиите. Змиите, които се хранят с пръст, казва Библията. Бог погледна змията и каза, ще бъдеш проклета и твоето потомство. И ще поставя вражда между твоето потомство и потомството на жената. Ти ще му нараниш петата, но той ще ти струши главата. По корема си ще се влачиш и пръст ще ядеш. Сега, когато вие четете и си замислите за змии, вие ще знаете, че змиите не ядат прах. Но Бог каза за змията, че ще се храни с пръст, защото дявола ще се храни с твоята плът. Бог направи плътта на човека от пръст. И всеки път, когато ти си плътски, всеки път, когато ти избираш желанията на плътта пред желанията на духа, змията се храни. Змията се енергизира и се храни през твоя плътски начин на живот. О, това няма по никакъв начин да повлияе. Ще повлияе на теб. Защото змиите, с които не се справяш, се превръщат в дракони. В Битие, когато става дума за този дявол, който беше обсебил змията, сатаната, Библията казва, че беше змия и думата там е за малка змия. После, когато отидем в края на Библията, понеже никой не се справи с този дявол, вече ни се казва, че същия този дявол беше дракон. Как от змия се превръща в дракон? Когато ти не обърнеш внимание на нещата, които се хранат с твоята плът, с твоите пороци, те не изчезват, само растат. И понякога Бог ще допусне да бъдеш отровен. Аз се опитвам да проповядвам днес. Знаеш ли какво значи да бъдеш отровен в Новия Завет? Да бъдеш огорчен. Бог ще допусне да бъдеш огорчен, за да осъзнаеш, за да паднеш в твоето огорчение и да осъзнаеш, аз не съм имал реалната перспектива за това, какъв живот живея, колко много имам, с какво разполагам, как Бог ме благославя. Чуйте ме, запишете си това, защото това ще бъде много, много важно. Проблема с змиите идва, когато искаш да се върнеш в робство. Когато ти искаш да се върнеш в робство, в стария ти живот, змията идва и те хапе. Номер две е, когато си неблагодарен, змия ще те ухапе. Когато не оценяваш жена ти, змия идва и хапе брака ти. И трови брака ти. Когато не оценяваш добрата оценка, може би не е отличен, но е почти и ти се караш на детето ти и му четеш конско, вместо да му кажеш браво, следващия път ще бъдеш по-добър, змия идва и хапе детето ти чрез теб. Аз се опитвам да проповядвам днес. Когато ти не оценяваш църквата си и хората, които са около теб, змия идва и трови това взаимоотношение. Ако искаш змиите да стоят далеч от теб,
Пази се от усещането, че някой ти е длъжен. Помислиш ли си, че някой ти е длъжен на теб? Змиите идват. Ти си ги поканил в живота ти. Никой не ти е длъжен. Казах, никой не ти е длъжен. И когато ти осъзнаеш това голямо откровение, живот ти напълно ще се промени. Защото ще ядеш тая манна и ще кажеш, мале, аз ям храната на ангели. Хайде, говорете ми. Ще пиеш водата, която Бог ти дава през скала и ще кажеш, вау, Бог отвори скала, за да пием вода. Бог отвори червено море, за да минем по сухо. Какво е неблагодарността? Неблагодарността е дискредитирането на всичко, което Бог е направил за теб до този момент. За сметка на едното нещо, което не е по начина, по който го искаш. И на където ти насочиш твоя фокус, там отива твоята енергия и там се случват духовните реалности. Може Бог да ти даде най-големите благословения, но докато ти чакаш едното и не си благодарен за цялото, цялото ще изгние. Цялото ще бъде отровено. Аз се опитвам да проповядвам Божието слово. Цялото може да бъде изгубено. Всеки ден се моля за себе си, освен за вас. Всеки ден си пиша в моят дневник за какво съм благодарен днес. Първото нещо, което правя е да насоча ума ми към това, което работи добре. Че съм жив. О, опитвам се да проповядвам днес на някой в църквата. Че имам покрив над главата си, че дишам и че Бог живее в мен. Когато започнеш с благодарност, ти изграждаш граници около твоята психика, около твоето мислене и ти казваш, ето това са параметрите, в които аз живея. Да, има неща отвъд, има неща, които предстоят, има разширяване, което да се случи, но аз няма да бъда толкова ангажиран с това, което още не е, че да пропусна всичко, което е. Погледни човек от тебе му кажи, когато искаш да се върнеш назад в религия, в свещина, в робство, змиите идват за теб. Кажи му, когато си неблагодарен, но оценяваш това, което имаш, змиите идват за теб. Кажи му, когато хапеш близките си, змия ще те ухапе. Вижте ме, ние сме свикнали да бъдем хапливи, като змии. Не мъдри като змии, хапливи. Ама към кой? Към най-любимите ни хора. Към детето ти. Към брат ти, към сестра ти, към хората, които са ти най-близки, ти си свикнал да имаш критично отношение. Очаквах повече от теб. И аз очаквах повече от теб. Тръц. Айде сега да почваме да се хапеме, за да дойдат отровни змии да ни хапат. Следващия път, когато говориш наобратно на мъжа ти, спомни си, че дявол ще ухапе. Затова. И ще те ухапе през детето ти най-вероятно. Опитвам се да проповядвам днес. Следващия път, когато хапеш жена ти, спомни си, че дявол ще ухапе твоите взаимоотношения. Не дей въобще да играеш по правилата на дявола. Не дей въобще да се правиш на сатана. Бъди християнин. Бъди дете на Бог. Твоята работа не е да критикуваш. Твоята работа е да обичаш. О, ръкопляскането ви само ми отнема телевизионно време. Честно. И сега вече нахапани, изпотровени и вече ще умират. Нали ме разбирате? Има много симптоми на отровата, нямам време да говоря, защото ще стане цяла поредица. Но това са симптомите в живота на един християнин, който е бил отровен от огорчение. Същите са. Става немобилен. Почва да се парализира. Почва да се задушава. И
И сега те викат, сгрешихме, чуйте какво казват, много ми харесва. Казва, сгрешихме против Бог и против теб. С други думи, има змии, които идват в живота ти, защото имаш проблем с взаимоотношенията ти с Бог, но много от змиите, които идват в живота ти, са защото имаш проблем с взаимоотношения с хора. Да. И нека да ви го кажа както е. Кръста символизира поправката на взаимоотношенията по вертикала с Бог и поправката на взаимоотношението по хоризонтала с хората. И сега те отиват, погледнете ме, и казват, помоли се, казват на Моисей, помоли се на Бог да махне змиите от нас. И Моисей отива да се моли. Следвате ли ме? И казва, Боже, моля те, махни змиите от тях. И Бог отговори на Моисей и му каза, направи една змия. Бог му казва, няма да махна проблем. О, беше толкова лесно за Бог, по свръхестествен път, просто да направи нещо и змиите да изчезнат. Но Бог не премахва змиите, вместо това той казва на Моисей, издигни една змия от бронз, от мед, медна змия. И искам да издигнеш тази медна змия и да я сложиш на един дървен стълб. Но за да можеш да направиш змия от бронз, трябва да направиш две неща. Първо, трябва да го обгориш. И после трябва да го биеш. Докато влезе в тази форма. Исус Христос се изправи пред своите ученици и каза, както Моисей се помоли да се махнат змиите, да се махне греха, но Бог му каза, вместо да се махне греха, да издигне медна змия на дърво, която е била минала през огън и е бита, така ще бъда бит, ще мина през огън и ще бъде издигнат на дърво, за да всеки, който погледне към мен, да бъде спасен от греховете си. Сега, вижте колко е силно. Всеки, който погледне към мен, не в славата ми, а в страданието ми. И разбере, че точно както Израел трябваше да погледнат към тая медна змия, погледнете ме. Трябваше да погледнат нагоре, въпреки че бяха паднали долу. Бог казва на някой днес, знам, че си долу, но трябва да погледнеш нагоре. Тук долу има само отровни змии. Там горе има змия. Тази змия е друга. Вместо вие да бъдете бити, убити, изгорени, тази медна змия, мед в Библията символизира грях. Апостол Петър каза в своето послание, той взе нашите грехове и ги сложи върху него на дървото. И ни изкупи от проклятието на закона и с неговата рана ние се излекувахме. Схванете сега какво се случва тук. Моисей им казва, Бог каза, няма да махаме змиите. Сигурно не го харесваха пак. Изцелението ще дойде върху вас, когато погледнете последствията на своя грях
върху друг. Изцелението ще дойде върху теб, когато видиш последствията на твоя грях върху друг. Когато осъзнаеш, че това, което Исаия 53 глава казва, той беше бит поради нашите престъпления. Беше наказан поради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, докарващо нашия мир. С неговите рани ние се изцелихме. Той беше презрян. За нищо не го счетохме. Човек на мъки, пребит, смачкан, обгорен. С целия грях на целия свят сложен върху него. И сега аз си представям, тази проповед ще стане много силна след 30 секунди. Аз си представям как стои станка. И Моисей казва, погледнете към медната змия. И тя казва, да бе, да, това никога няма да работи. Това е твърде просто. Колко християни живеят и умират в отрова, защото когато Бог им прати послание, те не се покоряват на посланието, а казват, аз знам по-добре. Това е твърде семпо проповед. Той Тим Стори само мотивира. О, ти знаеш повече. Ами стой си там. Мога ли да проповядвам днес? Стой си там долу в отровата. Аз си представям, че имаше хора, които казаха, не, аз не вярвам на Моисей. Това е тая глупост, това никога няма да проработи. И те умряха в отровата. Те умряха в болестта. Те умряха в нещастието си. Не защото нямаше изкупление, а защото не искаха да го приемат. И не е ли същото нещо, което се случва днес в света? Ние проповядваме. Ето, наживо сме. Ето, в служба сме. Ето, сграда взехме. Ето, ремонтираме я. Ето, отваряме нови държави. Ето, вчера бяхме в кампуса ни в Пловдив, препълнено с хора. Ето, работиме и работиме, работиме. Защо го правим? Защо го правим? За да кажем, ела ме, виж? Не, за да кажем, ето го! Той беше наказан за теб. Той умря за твоите престъпления. Той умря за твоите грехове. Той взе всичко, от което те е страх, което те отвръщава, което те е отровило, което те е убило, всичко, което сам си причинил, всичко, което дяволът ти е причинил, всичко, което някой друг човек ти е причинил. Исус каза, аз го взимам цялото върху мен и го понасям. Аз ще стана грях за теб, за да станеш праведността на Бога на земята. Хайде, пробуждане, аз се опитвам да проповядвам днес. Ние ще смачкаме змията в битка и в служението си, само когато сме победили змията в личния си живот. Не сте тук днес. Не можеш да излезеш срещу този старовременен змей, познат като дявол и сатана. И кажеш, аз ставам срещу сатана, аз ще се боря срещу сатана, а все още сатана има своите агенти, които циркулират в теб. Има неговата отрова в теб, има огорчение в теб, има омраза към теб, има неблагодарност в теб, има оплакване в теб, има критичност в теб, има съскане в теб. За Бога, аз опитам да проповядвам. За всичко съскаш. Бог казва, когато ти погледнеш към сина ми, когато ти видиш кръста му, когато видиш дървото, на което той стана бит, стана проклет, стана обгорен, стана огорчен, стана наранен, стана отхвърлен, стана всичко, което ти трябваше да станеш, стана дори неща, които ти още не си станал, стана неща, които заради него, ако повярваш в него, ако погледнеш към него, няма нужда да знаеш всичко за него, няма нужда да разбираш всичко за него, няма нужда дори да си чел толкова много за него. Единственото, което трябва да направиш, е да издигнеш погледа си към Исус. И когато ти видиш Него, онази рана, която те е парализирала, онази рана, която те е разболяла, онази травма от детинството ти, която те е огорчила и те е направила затворен, неблагодарен, нещастлив, сърдит на всичко, хейтър, Той ще вземе твоята болка и ще ти даде нов живот. Аз усещам помазанието на Бог на това място. Хайде, пробуждан! Само Той може! Само Той може.
Бог ми каза, време е да изчистим себе си. Няма да имаме отровени християни в тази църква. Няма да имаме отровени хора в пробуждане. Няма да имаме отрова в семействата ни. Няма да имаме говорене зад гърба. Няма да имаме огорчение. Няма да позволяваме на змията да има място в нас. И когато змията няма нищо в нас, тогава ние ще можем да убием змията. Тогава ние ще можем да смачкаме змията. Хайде! Тогава ние ще можем да победим змията. О, ако ръкопляскаш, ръкопляскаш, че вярваш. Нека свърша. Трите начина, по които се справиш с змията. Първият начин е да се оттърсиш. Бутинчокът те му кажи, оттърси се. Хапната дявола, какво толкова? Оттърси се. Скъса с теб. Какво толкова? Какво направи? Оттърси се. Апостол Павел беше пристигнал на един остров и палеше огън. И докато палеше огъня, Библията казва, че от топлината огъня в теб ще провокира змиите да се покажат. Затова преди да си бил толкова помазан, нямаше проблеми с този твой приятел. Защото змията в него нямаше огън. О, те са студенокръвни. В момента, в който огъня гори в теб и те почват да... Почват да излизат дяволите. Хайде, хора, аз проповядвам. Няма, той ти е най-добрия роднина, цял живот, никакви проблеми не ти е създал. До момента, в който не дойде огъня на Святия Дух върху теб. Изведнъж най-миличка ти роднина, когато дойде огъня на Святия Дух върху теб, почва, ама ти какво правиш в тази църква? Ама ти сигурен ли си? Ама ти да не си заблуден? Ама ти да не си луд? Този човек никога не е говорил толкова много при живота си. Огъня прави змиите да излизат и да атакуват. И Библията казва, че една змия, супер отровна змия, островна змия. Всички хора на острова се страхуваха от тази змия и знаят, тази змия охапя ли те край с теб. Знаят, тази змия хапе онези, които имат проблем с Бог. Онези, които са избягали от правосъдие. Така мислиха те. И когато змията охапа Павел, те си казаха един на друг, явно този е много лош човек, и затова му се случва това. Не е ли изумително, как когато минаваме през трудности, светското мислене е, какво направих лошо, че да ми се случи това? Ако змията няма място в твоя живот, няма да спре да те атакува, но ще имаш сила да се оттърсиш. И знаете ли какво направи апостола? Апостола просто оттърси змията в огъня. Нека гори! Аз казвам, всяка змия, която те е атакувала, нека гори. Всеки хейтър, който се опитал да те отрови с огорчение, shake it off. Хайде, хора! Използвайте момента да викате. Втория начин, така казват, ако случайно срещнеш змия в дивата природа, ако имаш път, мини по другия път. не се опитваш да тръгнеш към нея. Или... Не влизай в излишни битки с дявола. Но когато змията е на твоя път и когато няма как да се разминете по друг начин или е на път да те атакува, тогава казват, атакувай змията и гледаш да я фраснеш по главата. Гледаш да я смачкаш по главата. Не по опашката, а по главата. Не се занимаваш с проблемите в твоя живот от проявленията, а от корените. Защото когато ти се опитваш да спреш да пушиш и натискаш опашката, змията се обръща и те хапе пак. Защото ти не си разбрал защо пушиш. Какъв е то? Дявол ли ме кара да пуша? Травма ли ме кара да пуша? Успокоявам ли се като пуша? Когато ти знаеш какво те кара да пушиш, тогава можеш да си сложиш крака на главата. Но има едно условие за това. Условието да смачкаш дявола в твоя живот, да му щупиш главата, е да бъдеш обут. Защото ако си бос, ще те охапе. И затова Божието Слово ни казва, бъдете винаги обути с готовност, с обувките на благовестието на мира. Аз се опитвам да проповядвам днес.
Когато вие благовествате, вижте ме, вие сте обути. Хайде ръкопляскай. Когато благовестваш, викай малко. Карам те да викаш, защото трябва да създадеш достатъчно силен звук, който прави вибрации, който кара подиума да вибрира, който кара стола ти да вибрира. Защото ако знаете нещо за змиите, ще знаете, че змиите нямат слух. Затова, когато синовете на Скева казаха на тия змии, демони, в един човек, в името на Исус, който Павел проповядва, ти казвам да излезеш, змията каза, аз не знам какво говорите вие. Аз не чувам, аз усещам вибрациите. Аз усещам авторитета. Аз усещам силата. Змията на религия се страхува да има шум в църквата. Защото шума прогонва. С два дявола няма проблем да ходиш и да се чърковаш неделя след неделя тихичко. Защото докато ти само си говориш за Исус и така си вярваш в Исус, но не създаваш вълни, не създаваш движения, не създаваш моментум, не създаваш разтърсване на пода, не създаваш движение във въздуха, не създаваш нещо, което трепти в твоята среда. Змията не се страхува от това. Как ще убиеш змията ли? Ще дигнеш шум на хваление. И когато ти дигнеш шум на хваление, когато ти издигнеш глас на победа, не може да е тихо, защото ако е тихо, змията не те чува дори. Трябва да е със силата на духа. Трябва да е с авторитета на духа. Трябва да е с мощта, разтърсващата енергия на духа. Тази седмица ще убием змиите, които сме поканили, и змиите, които дявол е изпратил. Тази седмица ще счупиме врата. Гледах един ютубър, той е известен с... Викат го да лови отровни змии, да прави такива неща. Той отива с голи ръце, не е като тия с пръчката. И гледах едно негово видео, как да убиеш гърмяща змия. И си викам, сега сигурно ще направи инструкция, нали, първо направи това, второ направи това. И видеото започва така. Тук съм, между другото, в пустинята, тук има една гърмяща змия, сега ще ви покажа как се убива гърмяща змия. Отида, хвана я, пляс, изпатка и главата в един камък. Викам, много е важно, не се опитвайте да й режете главата, не се опитвайте да правите нещо друго, защото пак може да ви ухапе. Трябва да изчупите врата. Аз искам да пророкувам на някой, че това проклятие, което те е плашило, което ти е казвало и ти ще се провалиш и ти няма да успееш, днес ти ще му щупиш врата на дявола. Днес ти ще щупиш врата на тази змия. Хайде, пробуждане! Издигни глас на халелуя, ако вярваш! Хайде, със сила! Ако никога не си викал, викай сега! Нека змията да бяга! Когато ние погледнем към Сина Исус Христос, ние разбираме, че нашето наказание дойде върху Него. И оттам нататък Неговата сила дойде върху нас. С тази сила ние сме силни. С тази сила ние сме победители. Чрез тази мощ ние сме победител, а не победен. Глава, а не опашка. Отгоре, а не отдолу. Здравейте, скъпи приятели и партньори на Пробуждане. Аз съм Максим Асенов и съм толкова щастлив,
че има толкова много хора, които обичат пробуждане и партнират с това, което в момент се случва, а именно завършването на това здание, Център Пробуждане. Зад мен е скелето, което ще започне да градат след броени часове, за да сложат изолацията на тази сграда. Част от озвучаването е пристигнало, част от акустиката е тук. Много неща са задвижени, имаме нужда от вашата подкрепа, молитва и дарения, за да завършим този проект до края на август месец, когато ще бъде официалното откриване на Център Пробуждане. Благодарим на Бог за всеки един човек, който не само се ползва от това, което Бог прави чрез пробуждане, но също партнира и участва в неговото дело. Включете се с вашето дарение, включете се с вашето партньорство и нека заедно да довършим този център за слава на Бога.